Здравейте на всички, аз съм Дрин. Вече отдолу може да се абонирате. Сега, аз вече съм грамотен, защото днес завършихме целия буквар. И вижте колко балоня намерих там на пръсничка. Сега, и един ще го пуснем през прозореца. Сега, нека и сега, какво би? Забравих да ви кажа, че утре ще направя още едно видео за моя рожден ден. И сега, нека да пускаме балона. Мамо, надуй ми балона, не те снимам. Надуй някакъв балон, че дойде време за пускането. Не беше, не съм те фанал. Мога да ви кажа, само да ви кажа, че това ще оттепели една минутка, Ето, даже още съм с официални дрехи. Ето. Готово ли? Охо! Сега вече почвам веселбата. Сега отиваме на море. Ай, само. Сега отварям. И